Дай по-далеч от мене става. Ой, ти риба не трябва да фащаш, ти трябва да фащаш. Идет. Знаеш как хъска? Я накъде да хъска. Чуть не. Вземи фото, къде е фотоапарат? Чакай ми човек. Дигни се до главата. Като те види майка ти, какво ще направи. Аз това се учи ги бил. Моите как аз съм фанал много шарани и Карпмастъра кой е фанал. Много змии. Стай. Ма тя яла нещо тази змия. Чакай така от тук да снимам по-удалече. Ако те охапеш, ще стане.